без подкрепа на санитарния кордон, който го заявихме вече, не можем да влеземе в дискусии за председател на Народно събрание или каквито и да е следващи дискусии. Другото нещо, което се заяви от Национален съвет и ни даде твърд мандат, трябва да направим всичко възможно главният прокурор, който бъде избран, трябва да бъде избран от Висш съдебен съвет, не с изтекъл мандат. С други думи, тези две линии Националният съвет задължава лидерите и представителите в Народното събрание да ги спазват. От тази гледна точка, кога трета точка във връзка с въпроса, който вие попитахте, даден мандат в рамките на Коалиционния съвет между Продължаваме промяната и Демократична България, да обмислиме най-добрия вариант за потенциален кандидат за Народното събрание, като име точно как ще се случи, ще бъде след разговорите ни с нашите коалиционни партньори в неделя. Някакви варианти сте взето решение да излъчите от ваша страна като имена? Това, което, понеже ние днес говорихме по основополагащите точки за политиката на партията, понеже силата на коалицията оценяваме като нещо много важно, че ние всички трябва да сме заедно, обединени, а ПП да бъде като така една много важна сила в следващия парламент. Част от възможността да сме една голяма сила е да се съобразяваме с коалиционните ни политики, така че просто ни дадоха мандат да влезем в разговори с нашите коалиционни партньори, което ще се случи в неделя, за да можем да излъчим обща позиция между Продължаваме промяната и Демократична България за нашите действия в понеделник. Но пак, ако трябва да обобща, трите неща са: точка 1, без санитарния кордон, и тук са всичките му аспекти, няма как да влезем в преговори с политическа сила, която вижда ново начало за легитимна партия, избрана в този парламент. Това означава да си затворят очите за изборните манипулации и купения вод. Второ, главният прокурор не може да продължи за следващите 7 години. Състезание с един кон от Висш съдебен съвет с изтекъл мандат е недопустимо. И трето, силата на коалицията е много важна и коалиционната динамика, за да може да бъде максимално координиране, трябва да влезем в общи разговори. Но нека да дам думата и на академик Денков. Тоест имате свой кандидат. Само да уточним дали става въпрос, дали сте взели решение. Не. Само да уточним дали сте взели решение да имате свой кандидат или сте взели решение да обсъдите дали да имате свой кандидат. Да. Взехме решение в формата на коалиционен съвет с Демократична България да направим финалното заключение по този въпрос. С други думи, в този момент имаме мандат като лидери да влеземе в коалиционните разговори и да помислиме за най-оптималната стратегия. Утре ще стане това на заседание на парламентарната група. Утре след обяда, да. Тоест още нямате решение, дали ще имате своя кандидатура? Не. Това може да бъде само на парламентарната група. Той е на парламентарната група и само на база на общо коалиционно. А взехте ли решение? Продължаваме промяната, склонни ли сте това да бъде генерал Атанасов, понеже вече сте имали такова предложение? Ако трябва да кажа, всеки един в нашата парламентарна група за нас е достоен член на парламентарната група и има всякакви хората, които са юристи, разбира се, с по-добра възможност да се изпълнява тази роля, но в този момент, и тук е важно това да е заглавието, а не друго, защото обикновено в този момент ние имена не казваме, докато не говориме с нашите коалиционни партньори. А обсъдите ли какво ще поставите пред вашите коалиционни партньори за евентуално да имате ваш кандидат? Откъде ще очаквате подкрепа за този кандидат? Всъщност това, което Националният съвет ни каза, че ние може да обсъждаме за кандидат за председател на Народно събрание само в общността от партии, тоест, които подкрепят санитарния кордон. Общността от партии, включително и ние самите, нали? Да. Благодаря. Господин Делян Певски ще оглави протеста в понеделник пред Народното събрание. С това изявление той ясно показва, че целта на този процес е да скрие проблема с фантомите и фалшификациите, които видяхме в видеозаписите и сигналите, изпратени от съответните секции.
защото никой не оспорва, че той има някакви хора след себе си. Няма съмнение, че той може да докара няколко хиляди човека в София, но това по никакъв начин не променя факта, че 100 човека в Гърмен са надписани, другите сигнали са достатъчно сериозни и именно за това, вместо да правим демонстрации и да се обвиняваме взаимно, това, което искаме, е проверка на всички секции. Защото като излезе резултата, той няма да бъде този, който имаме днес. А кога ще входирате жалбата си тогава към Конституционния съд, с оглед на това, че мисля, че на 15-ти, поправете ме ако греша, изтича срокът по закон? Подгответе юристите, ще бъде изпратена в срок. Подписите ще успеете ли да ги съберете? И както видяхте, ние помогнахме на тези, които поискаха от нас да подкрепим техните жалби. Очакваме да бъдат подкрепени и нашата. Очевидно е, че... Не се отказвате от жалбата си? Разбира се, изобщо и дума не е ставало за това. Господин Денков, с тези условия не блокирате ли разговорите с ГЕРБ още преди да са почнали даже? И аз бих казал, че сътрудничеството на ГЕРБ с Пеевски всъщност блокира развитието на България. Това е истинската картина, която ние виждаме. Така че докато ГЕРБ и Пеевски стоят на една маса, вземат заедно решение, ние няма какво да правим там, защото това, по нашите разбирания, ще бъде вредно за България. И така излиза, че ДПС на Доган са добрите, а Пеевски са лошите. Защо ги разделяте? Бяха едно. Изобщо не е това делението. Делението е какви са решенията, които ще вземе това Народно събрание. ДПС на Доган, както вие го наричате, е дало съгласие, че ще гласува по тези законопроекти, свързани с Антикорупционната комисия, Висшия съдебен съвет, които са важни, за да се извадят бухалките от ръцете на Пеевски, защото в момента Пеевски използва тези бухалки. Така че тук изобщо не говорим кой е добър, кой е лош в момента, кой кого обича, говорим за това какво е полезно за България. Полезно за България да се върнем към демократичните институции, които в момента са в разпад. По предварителните заявки, които чуваме от партиите, излиза, че в понеделник няма да има избран председател на парламента, повечето ще издигнат свой, никой не иска да подкрепи този на ГЕРБ. Тоест ние спираме часовника на първото заседание на парламента, но на практика парламента не може да заработи. И така колко време? Ние искаме да заработи парламента, казахме при какви условия може да заработи. Това, което виждаме е, че отговорния, за да може да намери мнозинство, в момента това е ГЕРБ, изобщо не се опитва да го направи. Многократно обяснявахме, че има начин да се стартират преговори, не е въпроса във формата, въпросът е какво пише в тази декларация. Това, което чухме, е липса на абсолютно каквото и да било желание да се върви в тази посока. Така че проблема не е в нашия телевизор, както се казва. Но понеже остава един ден, има ли надежда във вас, че в крайна сметка те ще си променят своето решение? Готови ли сте да влезете в някакъв контакт с тях? Наистина остават 48 часа до момента, в който ще бъде предложен техния кандидат. По-скоро въпрос трябва да е към тях. Защото си разменяте някакви послания през медиите. Въпрос трябва да е към тях. Те ще опитат ли изобщо някакъв контакт?